Днес самолет Л-39 се разби при тренировъчен полет за утрешното авиошоу. Двамата пилоти загинаха. Сега сме с авиоексперта Димитър Ставрев от списание Криле, с когото ще потърсим повече подробности за случая. Какво знаем до този момент за катастрофата? Към това знаем това, като вие казахте, синтезирано. По време на тренировъчен полет за утрешното авиошоу, съжаление, Боeing 90 загубиха поредния си самолет и двама прекрасни пилоти. Какво представлява самолета Л-39? Точно наименование на самолета е Л-39Z Albatros. Това е учебно-тренировъчен и боен самолет, лек штурмовик, който се използва в България основно в първата си качество, т.е. учебно-тренировъчен самолет, за подготовка на курсантите в военното училище в Долна Триполия. Той е двуместен. Предвидено да летат на него пилот и обучаем, инструктор и обучаем. В случай се тези двама инструктори, тъй като авиошоуто предполага малко по-високо ниво на подготовка и готовност за изпълнение на по-сложни въздушни фигури. Колко стар е този самолет? Има ли опасност, има ли вероятност от старост да е предизвикан инцидент? Самолетът остана 90 година в България, той е конкретният борт, 207, и само при 2 месеца и половина се върна от ремонт в Чехия. При жени се върна от ремонт в Чехия, в края на юни. Това хубави самолети ли са или са някакъв по-нисък клас? Те са, може би, най-добрите учебно-тренировъчни самолети от бившия източен блок, към момента, когато са създадени и са произведени. При добра поддръжка, вършат на пълна функция, които не са възложени. Лесни са за управление, маневрени, с добра тягова въоръженост, с възможности. За тях има удобен климат и тренажер, който много помага за подготовката на курсантите и на пилотите, тъй като част от процедурите могат да се отработят на земята. Така че добър за времето си и все още добър учебно-тренировъчен самолет. Колко такива самолети имаме? Между 86-та и 90-та България получава 36 броя. С намаляването на точността ВВС, голяма част от тях са продадени в чужбина, има включително продадени в САЩ, където продължават да летат. В момента на въоръжение са 6, но летат около 4. Те къде са дислоцирани? В Долна Митрополия ли? По принцип са дислоцирани в 12 авиобаза в Долна Митрополия, но един и два са дислоцирани в 3-та авиобаза Граф Игнатиево, тъй като преди липса на изправена авиационна техника, част от пилота в Граф Игнатиево поддържат потоците си на тях. Може ли да се каже, че всичките сегашни български пилоти са преминали през този самолет? Те са били обучавани на него. Да. И той до сега не е известно да е давал, да е правил проблеми. Доколкото знам, има най-единствена катастрофа. Това е самото начало на експлоатацията му, когато загиват двама души пак. А това е единствения български учебен самолет ли? Спомня си, че имаше едни пилатуси. Значи, това е реактивен учебен самолет. В България има още два типа учебни самолети. Най-малките са Zlin Z-242, които са витови. Има турбовитови PC-9M, които са по-високи клас, така да се каже. Какво можем да кажем за пилотите? Доколкото разбирам, те са били едни от най-добрите. Моя го познавам лично, правил съм интервю с него, той беше наистина, може би, един от най-добрите. Винаги аз спомня за най-по. Един от най-добрите пилоти на Л-39 България. Старши лейтенанта не го познавам, но що е бил инструктор, че също нивото на подготовка е била достатъчно висока, за да бъде удостоен с честта да бъде инструктор на моите пилоти. Какво можем да кажем за, как да го нарека, фигурата, която е трябвало да изпълнят? Нещо изключително трудно ли е? Нещо... Аз не съм присъствал на полета в Граф Игнатиево. Само доколко разбрах от фотографии, които са били на тренировката, се изпълнява полет на пределна малка височина. Каква фигура е трябвало да последва след този полет, нямам представа. Но не искам да спекулирам за това дали причината в техника грешна пилотиране, дали в технически проблем, дали някой птица е влязъл в двигателя и се получил помпаж. Това трябва следствието да изясни. Надявам се да е това обективно и подробно
да изясни причините за тази катастрофа. Много ви благодаря, експерта от списание Криле Димитър Ставрев.